Истината е, че днес е все по-трудно да задържиш вниманието в социалните мрежи. Скролваме безкрайно, алгоритмите се променят постоянно и това, което е било хит преди няколко месеца, вече не работи. Сега е важно да грабнеш вниманието още в първите 3 секунди. Важно е хората да изгледат съдържанието, да реагират, да го споделят. Това е, което кара бизнесът ти да расте. Но знам какво ще си кажеш. Добре, но как тази информация ще помогне точно на мен? Аз съм Марина Пандурова и добре познавам това разочарование да чуеш големи обещания от агенции или фриленсъри, а накрая да останеш с празни ръце. Дори да чуеш оправдания като продуктът ти не става. Точно за това създадох Power Brand, защото вярвам, че бизнесът ти има нужда от ясна стратегия, а не от празни думи. Нашата работа е да направим рентгенова снимка на бизнеса ти и да разберем какво те отличава, каква емоция предизвикваш и на кого реално помагаш. Повярвай ми, хората реагират, когато съдържанието говори с техните болки. Първо хващаме вниманието, после изграждаме доверие и накрая идват и резултатите. Пари в твоя джоб. Пари, които ти носят сигурност и свобода. Ако искаш да погледнем твоя бизнес модел и да видим какво може да се подобри, остави име и телефон във формата за контакт. Отнема само 5 секунди и аз ще се свържа с теб.